Докладна записка от Ян Димитров, заместник-кмет на община Генерал Тошево, относно учредяване на благоприятно право на ползване върху земеделски имот на народно читалище. Така, който се съгласен да е наред на фон. Докладна записка от Ян Димитров, заместник-кмет на община Генерал Тошево, относно учредяване на безвъзмездно право на ползване върху земеделски имот на народно читалище. Уважаеми народни седмици, народните читалища са институции, които работят за опазване и съхраняване на българската култура и за утвърждаването на националното му самосъзнание. Те са юридически лица с нестопанска цел, пазители на материалното и културно наследство. Основната цел на тези културни институции е да откликват на нуждите на местното население, да участват активно в обществения живот и да бъдат привлекателни културно-образователни центрове. Съгласно точка 6 от предходните и заключителни разпоредби на Закона за народните читалища, на този етап юридически лица може да се предостави за ползване 50 декара земя от Общинския поземлен фонд, ако има такъв. Посочената разпоредба кореспондира с член 75, алинея 2 от Кодекса за реда за причиняване, управление и разпореждане за общинско имущество, който дава възможност община Генерал Тошево да подпомогне местни читалища. Чрез учредяване на безвъзмездно право за ползване на земеделски земи, по този начин ще се осигуря приход тяхната полза от наем, аренда и други. В тази връзка Закон за общинската собственост, по-точно член 39, дава възможност да се учреди безвъзмездно право на ползване върху имоти, частна общинска собственост, ползване на субекти, които са определени със закон, в случая точка 6 от Закона за народните читалища. Без да се провежда публично оповестен търг или конкурс с решение на общински съвет. Ограничение се поставя за продължителността на така учреденото право, като това не може да бъде за срок по-дълъг от 10 години. С оглед горното предлагам общински съвет Генерал Тошево да приеме следния проект за решение. На основание член 21 алинея 1, точка 8 от Закона за местно управление и местна администрация, точка 6 от предходните заключителни разпоредби на Закона за народните читалища и член 2 от Наредбата за управление с допълнителни ползи на години в общинския управление фонд във връзка с член 8 на алинея 9 и член 3 алинея 2 алинея 5 по Закона за общинска собственост, Общински съвет Генерал Тошево реши. Допълва годишната програма за управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост за 25-та, както следва. Учредяване на безвъзмездно право на ползване върху земеделски имоти, землищата са в село Плевен и Различки Дивляни. Учредява безвъзмездно право на ползване за срок от 10 години на народно читалище Димитър Ганев от 2014 с 1766-79-238 със седалище адрес на управление Добрич, община Генерал Тошево, село Присъд. Точка 3. Читалищно по настоятелство при народно читалище Димитър Ганев, 2014 село Присъд, ежегодно и предоставя отчет пред Общински съвет Генерал Тошево за получените средства за отдадените земеделски земи и начин на тяхното изразходване. Четвърто. Възлага на кмета на община Генерал Тошево да извърши последващите съгласно законно действия по изпълнение на решението. Някой да има въпроси? Няма. Добре за изключително гласуване. Кой е за? Колеги, само преди да приключите заседанието на комисията, само искам да ви кажа, че изчакваме да изпратим материали, които ще влязат в заседанието на Общинския съвет на 7 за земи в Общинския поземлен фонд, тъй търгът последния е минал, за да можем по най-бързата процедура да предизвикаме нов за неотдадените земи. В тази комисия също търг на пасищата ще влезе за заседанието и кабелно, господин Димитров, помогнете. Одобряване на една кабелна линия за захранване на площадката за биоразградими отпадъци, която гласувахте по-рано през година. 20 декара, 4078. За 9 декара и 700, номера му не го помня. На 120 завършвам, не помня преди. Това за крайни.